Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от Ozon.bg и промокодът HEX за отстъпки от Desktop.bg. Също така не забравяйте, че днес от 16.00 съм на живо във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега да започваме! Добре, аз мисля, че сме насам и... Това дали няма да... Не, стой са, пингвинчо, стой! Какво трябва да направим тук? Ай, Люка. Трябва да ни изстреляте. Я, скочете. Добре. Скочете къде? Двама да скочат. Ако един напусне... Стой! Да се мах, Стой, нека двама да застанат. Да. Само котсто да е там, или монстър, един от двамата. Така, сега се хвани за това горе и... Хвани се, бе. За кое горе? Не, той да се хване, така. Да. Трума, махни се са от тука. Отиди и ти при него. И той да хване и горното, и долното. Така, хвани се там, да. И сега да скочите и да ме засилите някакво. Май трябваше да сме трима, двама няма да стигнат. Той се преби! Браво, Коц! Коц, Васе, пусни рампата. Пускам рампата. Трябва от тук да скочите и да ме изстреляте. Хванах се. Не си се хвана. А, чай, то се движи настрани, бе, брат! О, мага, колко сме сме. А, настрани се движи. Движи го настрани. Чай, пусни. Пусни. Пушка. Монстре, пусни, бе! Пусни. Да. Куче мръсно, пусни, бе! Стой, бе, няма да падам. Весе. Турбо го чойтнал там. What? Окей, това определено е... по-добрият вариант. Само, че той май падна. Не, Все пак ме вдигнете, пак ме вдигнете. Чакай. Какво ще ти вдигам, бе? Гледай са, оп. Ма дигни ни пак, да ние да дойдем също. Не. Турбо! Чакай. Все, пускай. Бре, то всъщност може да се предвижи, виж. Добре, да. Оп, айде готово. Идвайте насам. Минах го. Ох, Василе. Хво си го минал, ама... Човек, това е толкова лесно. А ние се мъчихме по трудния начин. Добре, насам, момчета. Трябва да свалим отгоре това! Варелче, стой. Не, това варелче ще ни метне. Няма да ни метне, стой. Напротив, точно това ще правим. Да. Трябва да се качим горе, в буклука. Не, трябва да се хванем. Ох! Но той варел сега дойде тук. Не стига. Проблемът е, че той варел сега ще ни прецака. Не, виж. С този варел ще може да се качим и тук горе. Дай да го пренесем. Да, искаш да кажеш, варела трябваше да го хванаме. Да. Той котсто взе някаква тръба. Добре, дай сега да се катерим по варела. Абе, трубо. Оп. Трубо. Давайте, аз съм в цирка. Качих се. Не. Не съм си. Добре, айде, готово. Тази тръба трябва да я подадете. Трябва да подадете тръбата, за да я свържа с една печка. Ето. И ще ви отворя вратата. Айде. Оп, още малко. Айде бе, хвани я. Не мога. Хванах я, пуснете. Готово. Добре, чудно. Стойте сега да я сложа тук. Сейф. Да, само че дали ще стигне. Я да видим. What? Трябва ми още една тръба, това е много късо. Аз не мисля, че това е място, където трябва да дойдем. Ето има още една... Добре, ясно. Само, че това тук ли трябва да влезе? Да, ето така. Или пък не. Не, това трябва да дойде, виж. Чакай, влез. Ага, ние трябва да ги свържем. А къде има още една тръба? Ето, монстър я взел. Добре. Само, че това... Ето, влезе. Ма то друго не ни трябва май. Май само тази там врата ни трябва. Не, има още една, която е... Е, за какво ние направихме сейфа?
Окей, ама ни трябва за тук една тръба. А, за тук ни трябва. Откъде ще я намерим? А, хора, вижте, вижте, ето я, ето я! Ето я тръбата! Ама за това ви говорех, бе! Ама това е ремарке, това е ремарке, трябва да го предвижиме. Стойте! Качайте се върху него. Ето трябва да вземем една тръба. Да, да, ама... Това ако го блъсна... И да търкараме върху него... Не, това пада. О, боже, разби ми главата. Абе, знаете ли какво? Не, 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 вземете, вземете буренцето, вземете буренцето. Елате. Помогнете ми друго. Махни се, махни се, пречиш, пречиш, пречиш. На кой преча, бе, брат? На мен е да го бутна. Мръгни се. Давай, блъскай, блъскай. Аз мисля, че просто ако... Да не го държи. Чакай, чакай, Васе, качи отгоре, качи отгоре. Васе. А, ето бе, ето как става, той трубо. Да, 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 браво, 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 браво. Ей, сега ще го направим, стой. Така. Не бе, не бе, не бе. Ние трябва да сложим, ние трябва да сложим варела долу. Не, трябва да се, трябва да се, да, варела трябва да го донесете долу. Монстре, Васе, донесете варела. Аз ще залюлея люлката и вие ще го сложите така, че да закрепим и да се качим горе. Стой. Оставете ме, оставете ме аз да се залюлея. Ти, защото си най-млад, тебе ще оставяме да се люшкаш. Коце, коце, пусни, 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 пусни. Е, така направо, няма нужда да... Давай, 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 давай. Щеш да е по-лесно, ако на другата страна го търкарахме, нищо. Добре, още малко. Стана ли работата? Стой! Давай, давай, чакай, давай! Да. Давай! Не! Не! Добре, аз мисля, че мога да направя нещо тук. Нали знаете, че аз читнах системата? Какво направих? Брат! Какво направи, бе? Човек, покатерих се по тръбичките! Си си, вау! Добре. Някой да я хване. Аз съм ме хванал спокойно. Ей, по тези малките тръбички се покатерих, изобщо не съм пипал люлката. Чуйтър. Наобратно. А така. Знам. Чакай, чакай, аз директно се качвам на асансьора, защото монстъра е тръгнал да го вдига. И чакай, Турбо, монстъра е, монстъра е спи! Добре, бе, връщам. Айде, Турбо. Коце, махни си патешката патка от мен. По-скоро пингвинската патка. Е, сериозно ли? И сега си Турбо го направихме. Чао, момчета. Само монстъра остана. Какво ни трябва тук? Огън, взимай кличка. Да видях огън. Айде, уга, буга. Се, ва да го читнеме, ва да го читнеме. Не, не, няма, не, няма. Не, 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 не. Чакай, чакай, дръж, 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 дръж. Премести го, премести го. Се, премести се да си си. Оп, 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 айде, Турбо, давай, ти си, държате. Минавай. Чакай. Давай, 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 давай. Директно към огъня надясно. Коце не, коце не, коце не, ще натъжиш. А, добре, браво, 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 Турбо спя. Коце, качи, катери се по мен. Браво, Турбо, върни се по същия път. Не, не, така, чакай, знаеш какво? Качи се, лепи се на стена. Тия май няма мога ги запалиш. Не, а мога ли да ги счупа? Пробвай се. С ръце ги откърти, браво. Бягство от затвора, версия 2019-та. Чакай. Чакай, се опитам да подпаля монстера. Добре, монстера ме изкара. Хубаво да има. Чакай, коя ръка имам свободна? Абе, не, ти, не са ти нужди ръце, защо ти е та пръчка? Турбо, остави я! Не ми трябва тази пръчка, остави я. Монстър ще натъжите и двамата ще ви изпусна! Няма, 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 няма. Майко мила. Добре, пали, добре, Турбо. Пали, пали! Турбо. Затваряй, затваряй! Знаете ли, постой? Айде, аз го минавам. Затваряй монстъра. Давай, затваряй монстъра. Край, късно за него. Вътре ли го затворихте? За малко. Да. Така. Така, на къде има на гага? Опа! Готово! Ето насам. Уии! Това е доста яко ниво. Монстър, какво направи? Не, паднах. Тази червената дъска ни трябва. За да сложим да не пада варела. Той постоянно пада. Добре. Добре. Аз ще мина отсреща, за да я хвана. Не, може да от тук да я. От тук да я. Подайте я по средата. По средата, по средата.
Монстър е, пусни монстър! Мали! Ей, ти за малко! Хванах го, хванах го! Аз съм супер силен! Помогнете ми! Давай, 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 давай. Не мога да го вдигна давай, така. Давай, давай. Стой, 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 стой. Ама вие ми пречите! Махнете го, махнете го това. Пускам го, пускам го. Давай, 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 давай. Стой, пуна съм, пуна съм, пуна съм. Да го хванеш или да те смачка? Да го хвана. Добре, идвайте насам. Ето тук сега се качвам върху него. Опала. Аз ги мразя тия варели, защото... Добре. Да, стой. Много се търкават. Оле, отново тръби. Аз го държа, ама ти си му тежък. Аз? Да. Нещо искаш да кажеш, намекваш нещо? Ми, може да се кажеш. Тук мога ли да вляза? Съм като котка, нали? Не, аз съм си котка, нали? Закари го, закари го накрая, ти се оправиш добре. А, горе има тръби. Той има, аз съм котка, нали? Аз съм котка, не, аз нали? Добре, за какво? Как може да се качим от тук, Василе? А, лът, съборих! Васили? Какво направи? Лът, как го чупихте, бе? Събори го цялото, не знам как. Чакай, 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 чакай! Добре. Чакай, да се гледам. Мале, имаше стълба. Психопати. Ох! Аз си за... А, хора, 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 чакайте, аз... чакайте! Ей, това мисля, че може да се щупи с тези. Да вземем едно такова и да пробваме. Някой да се качи горе. Не, не. Не, не може да се щупи. Качвам се. Стой, паднах! Абе, ти си... Не, аз не мисля, че може да минем от тук. Някакви може, почти... Може, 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 може. От стълбата. Абе, монстър е с тия тръби, не можеш да се щупи. Ай, защо ме пусна от другата страна? Са, не, монстр... това не е добре. Това не е добре, ако паднете там, това не е добре. Хора, подавам ви тръбата, метна ви. А, той подари тръбата! Прехвърнете и другата! Стой! Идвам. Хващам я! Добре, готово! Коцени две, коцени две! Веригата. Защото дойдеш и няма... Дойдеш и не мога да се върнеш. Има още една тръба. Има още една тръба. Просто коцам, мръдни, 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 мръдни. Тази за къде ни трябва, не е за тук. Това се вади. What? Добре. Така, коца, пусни, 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 пусни. Стой, я хвана хубаво. Преби човек, ние просто имаме налягане. Нас ни трябва права тръба. Да, права тръба. Ей, сега ще видео не са права тръба, изчакайте. Ама аз тази я откъртих много гадно. А, влезе. Така, ето. Давай, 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 пусни, пусни, пусни. Не мога да я стигна. С главата я бутам, не мога. Куцле, а, успях. Идва, идва, чакай. Yes. Не мога да я стигна, стой, трябва да се почете. Чакайте, аз мога, аз мога. Готово, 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 готово. Може да идвате и вие вече. Дръж, дръж, не, не може. Отворено е, ще изтича на лягане. Не, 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 ще, ще стигне, ще стигне, то не трябва много. Ще има лик. Трябва на другата страна обаче. А, не. Това не става. Да стане. Това парче не става. Разменете ги, разменете ги. Я разкърти малко, трябва да го сглобим. Ето така, ето така, трубо, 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 готово, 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 готово. Точно, точно. И сега вземете това. Трубо това, дето го добря ти. Не, ама те и двете са. Ома ви ще скоча при вас, ако не го направите. Не, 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 те и двете са такива, няма да стане. Ето това, точно това, сега го обърнем, ако го обърнем, виж, е така. Не, така, така. Ето не, Василе, бе. Стой. Ако го обърнем, стане точно така. Става, става, става. Точно така, нямаше значение, защото го обърнем. Имаше, имаше. Добре, готово. Проработи. Обаче... Не, не е проработи. Има лик. Виж, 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 ети, ети, ети. Трябва да ги свържем. Да, трябва да ги свържем. Стой. Тук затваряме веригата. Мале, това колко хитро измислено, готово. Проработи. Браво. Чупи пет точки, труба. Дай тук. Айде, айде, пет точки. Дайте питна по групата. Опа. Не бе, защо го откърти бе, куче такова? Ей, там има тръба, стой да я взема. Отивам до коцето. Подай коценце. Тръбичке. Не! Аз ще отида да я взема. Айде де, геройчо. Добре, взех го, взех го, взех го, взех го, идвам. Ух, докарах я. Стой сега. Тази тръба трябва да я сложим тук. Точно. Стой. Наобратно обаче. Завъртя, бе. Ето така, завъртам. Ще влезе ли? Да. Ще влезе. Готово. А, крана се включи! Сега трябва да се качим на крана. Да, някой да... А, трябва да извадим едно от тези буренцата обаче. Стой. Пусни. А, качи се, за да се кача по тебе. Давай. Да се.
За Васе, а не искаш. А не искаш ли? Готово. А не искаш ли да. Дръпниме, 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 Васе, дръпниме. Стой. Е, за какво те дърпам? Е, да. Добре, хора, качвайте се всички на онова по средата. Добре казано, качвайте се всички, въпросите как. Така какво се забърна. Не бе, там дето. А! Кой липсва? Турбо, само тебе те няма. Не, коци. Готови ли сте? Да, давай. Потегляте! Що му казваш? Айде! Чай се хвана за нещо. Готово! Къде бе? Къде? Къде готово? Къде? Къде? Турбо ни... Така не, Васил ни служи. Василе! Знаеш ли какво ще стане? Знаеш! Василе! Ето! Имаме един успял! Айде! А трабата не ни трябва май повече. Не знам. Сега ще ни трябва и ще видите бе. Добре, изчакайте. Горе има парчета. Идвам и аз. Не, трябва да падна. А хора, това май е финала! Добре. Видя ли с какъв хубав плонж го направих? Добре, тук сега трябва да сгубим нещо велико. Не, въобще не е велико. Не, това няма да стане така. Добре, това така няма да стане. Стой, сетих се как ще стане, Нас ни трябва директна връзка. Пошли. Ето ти директна връзка, стой. Ето това тук ще бъде директната връзка. Така. Айде, влез. Ай, вкарай го, ле. Вкара го. Ето, работи. Хващайте се, кой ще е първи. Мали, смачках си главата. Яс. Yes. А въпросът е, къде трябва да отидем? Изчакайте. Аз и монстъра сме на романтична среща. Аз горе хванах една кръстачка. Въпросът е, тая кръстачка къде трябва да отиде? Да се. Чакай да се хванем хубаво. Браво, пак спрете, се хванах. Я го спрете това чудо, бе. Ох! Защо? Леле, къде ме изстреля? Багам. Така. Трябва да го засилим още повече и да се изстреляме сега. Да, айде. Добре, турбо не е тук, по средата. Дай да... Знам. Вдигни, наобратно. Трябва да го обърнаме. Наобратно. Оба малко и за клещи. Така. Айде така, давай. Монстър е мръдни. Какво направихте, бе? Турбо пак го завъртя. Добре, ето. Що не го държи един? Влиза, готово. Така. Ето, обърнах го. Той турбо вече чака излитането. Да. Пусни! Сега ще го изкарам, за да си го вкарам аз. Мостане, ти не разбра ли, че не можеш да вкарваш? Стой! Хвани се! Леле, мене ме изхвърли настрани! Мене ме изхвърли също. What? То се щупи, бе, хора! Олеле, Това беше яко! Ами хора, до тук ще приключваме с днешното прекрасно ниво. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!